Добър вечер! Утре ще е предимно слънчево. В следобедните часове главно от югозападна България ще се развива купесто дъждовна облачност, но само на отделни места ще превали и прегърми. Максималните температури ще са между 29 и 34 градуса. Атмосферното налягане ще е близко до средното за месеца. Край морето преди обяд се очакват валежи. Следобед облачността ще намалее и ще се установи слънчево време. Ще духа бриз. През деня температурата на въздуха ще е между 25 и 27 градуса. Над планините ще се заоблачи и на места ще има краткотрайни валежи, придружени от грамотевици. Вятърът ще е умерен от север-северо-запад. На Балканите ще преобладава слънчево време. При вечер на места в западните и централните части от полуострова ще се появят облаци и ще превали. Понижение на температурите се очаква в централните и източните райони от Европа. На запад температурите ще останат без съществена промяна. Над Централна и Източна Европа облачността ще е значителна и на много места ще има валежи и грамотевици. Предимно слънчево ще бъде над британските острови във Франция и Пиренеите. У нас през почивните дни над Западна и Централна в началото на новата седмица и над Източна България ще има валежи и грамотевични бури, възможни са и градушки. Ще настъпи захлаждане. В понеделник ще превали в Северна, Централна и в Североизточна България, както и в планинските райони. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!